Здравейте, малки и големи пътешественици в света на мечтите! Днес ще ви разкажем една история, но не каква да е, а музикална приказка, пълна с приключения, смях и животни. Да, точно така. Нашите герои не са нито принцове, нито принцеси, а едно възрастно магаре, едно уморено куче, една сърдита котка и един шумен петел. 4 напълно различни герои, но с една обща мечта – да станат музиканти. А вие вярвате ли, че животни могат да станат музиканти? Ще видите. Звучи странно, нали? Но понякога най-невероятните истории започват именно така, с нещо, което никой не е очаквал. Те не знаят нотите, не са пели на сцена, нямат инструменти, но имат нещо много по-важно – мечта, приятелство и вяра, че ако се обединят, могат да постигнат нещо истинско. Събира ги съдбата. А вие знаете ли какво е съдба? Не е само една дума от книгите. Съдбата е онзи момент, в който всичко се променя. Когато срещнеш някого точно тогава, когато най-много имаш нужда. Когато една случайна среща се превърне в начало на нов живот. Когато нещо изгубено се окаже безценно и отново го откриеш. Нашите герои не са се търсили, но точно тя, съдбата ги събира. И от тук започва тяхната голяма, шумна и весела история. Всеки един от тях е бил изоставен, забравен или смятан за ненужен. Но вместо да се предадат, те решават да тръгнат към бреме и да станат музиканти. А сега, отворете сърцата си и се пригответе за смях, музика, приключения и поне един разбойник. Защото историята започва. Бременските музиканти, за всички, които все още вярват в мечти. Нашето вълшебно пътешествие!
се изморих. Защо ли да не поседна малко? Тъй да е път дълъг, нали е кръгла земята. Колкото и да вървиш до края й, не можеш да стигнеш. Така, да видим сега. Добро, че ядете е хубаво нещо. Доброто пиене е хубаво нещо, ама няма. Голяма скръв забила господарката. Поне бутилка, винаги се можеше да сложи. Като че ли някой идва. Да, някой наистина идва. И аз по-добре да се скрия, че до едни години настанаха. Най-нещастното псе на света. Вече цял ден вървя, но ще взема да спра. Ето тук и от скръп да умра. Вече цял ден вървя, но ще взема да спра. Ето тук и от скръп да умра. Тъй не тъче деня, нито светлина не прониква до моето сърце. И съм сам в скръпта, вече знам ще умра, без приятелски нежни ръце. Как нещастен съм. Най-нещастното псе на света. Вече цял ден вървя, говори се ще спра. Ето тук и от скръп да умра. Привет! Гледай го! Ти по толкова ли съм страшен? Не си, но се стреснах. И накъде си тръгнал с тази тъжна песен? Бягам от човешката несправедливост, но накъде все още не знам. Толкова години служих вярно на своя господар. И накато остарях, вместо толкова колиба и кокъл за закуска, иска да ме убие. Кажи ми, това справедливо ли е? Побрати ме, намери кого да питаш. От добро не ми се шеги. Аз съм тръгнал по пътищата. Наволи старини, топло боли сенце. Дран, забрави. Ами ти, чакай, добре, че успях кожата да отърва. Какво ще кажеш? Да поседне малко. Тъпо да ми кажеш какво ти дошlo от главата. Хем да се почини. Бива, защо пък да не поседне малко? Разправяй! Разправяй.
Знам ли аз откъде да започна? То всичко стана заради едни наденички. Какви наденички? Какви? Свински. Онзи ден господарят ми ходи на лов и донесе едно диво прасенце. С господарката ги направиха на наденички и ги окачиха на страхата да съхнат. Естествено, за мен никой не се сети. Нищо. Ама нищичко не ми дадоха. А бях така гладен. Всъщност, откакто остарях и не ходя на лов с господарят си, все съм гладен. Ако се сетят някой сух команд да ми хвърлят, добре, но те вече това не се сещат. Да лежа си аз в колибата, а очите ми сет наденичките. Накрая не издържах. Да става каквото ще рекох си, покатерих се на дървото и бам! Най-голямата. Откъде ме видя господарката, че като писна, че като изкочи отвътре господарят, като ме почна с една тояга. Представяш ли си, заради една нищо и никаква си наденичка щеш да ме убие. Бре. Добре, че успях да прескоча оградата. Цяла нощ, ни жив, ни умрял, съм лежал в една канавка край пътя. А на сутринта тръгнах. Накъде? И аз не знам. Слушай, тръгнал съм към време. Прочетох обява, че музикантите са летали. Оркестър ще ли да правят? Така че, ако си музикален и нямаш други по-важни планове, тръгвай с мен и хвични му с ним. Свирка си, хората ти ръкопляскат. Уважение, заплата висока. Като за начало ще биеш барабан. Пък после, кой знае, я кларинет, я флейта ще това. Абе, то мен изкуството от малък си ме влече, но така и не съм се захващал по-сериозно. Все работа. За друго време не оставаше. Но вече няма какво хищно му мисли. Тръгвам с теб и ставам прочут музикант. Мяу, вземете и мен. Плачи пък къде съм се. Вървях си по пътя. Защо? Забранено ли е? Не че е забранено, но просто не те видяхме да се приближаваш. Ами, аз за по-безопасно вървях не точно по пътя, ами малко в страни. И накъде си тръгнал? И тъйна. Тръгнал съм, накъдето ми видят очите. Пък те, накъдето да се обърна, все виждат. Та, общо взето, тъкмо се чудех кой път да хванат, когато попаднах на вас. Доста странна ситуация ми се струва за един почтен котарак. Вместо да лежиш върху печката и да мъркаш мързеливо, си тръгнал да се бъхтиш по друмищата. Аз върху печката казваш. Беше, ама на времето, докато бях млад и можех да гоня мишките. Охо, цена няма. Ах, съкровището ми, хубавецът ми. Също чемет капеше от устата на стопанката ми. Млекце ще ми сипе, рибка ще ми подхвърли. Живот. Минало за минало. Остарееш ли, на никой не си драг. То, че от сума време ни рибка, ни млекце съм видял. Остави. Ами чух вчера стопанката ми как надумва на мъжа си да ме бил удавил в реката. Представяте ли си, аз, дето цял живот съм бягал от водата, като дявол от тамян, да ме давят и то в реката? Мяу, мяу, какво доживях? Бре, лоша работа. Лоша ми. Не на мене тя, рекох си. И аз чакай да се поразходя малко по двора, от двора през двора и хайде свят широк. Така че, защо не ме вземете и мен? По-весело ще бъде, ако сме дружина. Ами това за оркестъра, ами че аз просто за изкуство съм роден,
За музика особено пък душата си давам. Свириш ли на нещо? Все още не свиря на нищо, но ще се науча. Желанието е важно. Виж, мъркам превъзходно, а за нощни серенади просто съм незаменим. Бал, Марко, какво ще кажеш? Да го вземем и с нас. Да го вземем и... Защо пък не? Тъкмо ще стане търсен! Да тръгваме към време! Напред! Напред, напред, напреди се напред, светът очаква нашия ръце. Живот прекрасен с дивни изумен, напред послуша въздух и море. Напред, напред, тръгваме пак напред, светът очаква нашия ръце. Живот прекрасен с дивни изумен, напред послуша въздух и море. Що имаш вече жребий отпред, да се върви и застигнат, защото може съвети стане страна, да успеете реална сила. Напред, напред, тръгваме пак напред, светът очаква нашия ръце. Живот прекрасен с дивни изумен, напред послуша въздух и море. Колко хубаво пеете! И каква бодра песен! Както бях тъжен, развеселихте ме! Да, все пак сме прочути артисти. Тръгнали сме за време. Ще свирим там в оркестъра. Не, че хубаво! Как ми се искаше да можех да дойда с вас? Да дойдеш с нас ли? А можеш ли да свириш или пееш? Кой? Аз? Че аз съм най-прочутият тенор в цялата околия. О, великолепно! Фантастично! Невероятно! Боже, какъв изнесен глас! Лили, каква бистрота! Как ме треми! Ти си просто жив късмет за нас! Така че, ако нямаш други планове, древай с нас, не имаме, ще ме вземете! Наистина! Ура! Какъв страхотен ден! Так му отървах тенджерата преди час. И ето, вече съм странстващ музикант. Не е ли чудесно? Чудесно е, разбира се. Дори вече станахме квартет. Да тръгваме към време. Напред! Напред, напред, напред и се напред.
утре рано пак да тръгнем. Да спим в гората ли казваш? Не е най-приятното нещо, което може да се пожелае един котарак, но щом смяташ, че така е по-добре, мяу! Със сигурност върху топлата печка е по-добре, но това е положението. След ще изкараме нощта някак си. Баба Марко, с мен нямаш никакъв проблем. Така че, щом ще спим тук, ще спим. Добре, не. Аз просто така. Иначе съм съгласен. В такъв случай си избирам за спане онова дърво. Няма опасност да ме забравите, тъй като ставам рано. Побрати ми, спите ли? Спим се, но този кучешки студ спи ли се? Студ? То да беше само студ. Лесно. Ами такъв страх ме гони в тази тъмница. Чак са ми настръхнали мустаците. Аз на всичкото отгоре обладнях. Тук наоколо само стръчки. Като че ли някаква светлина ми се мярка между дърветата, да си мислех, какво ли може да е. Светлина казваш? Да не е луната. Луната. Луната си е луна. Тя е горе на небето. Светлина между дърветата виждам. Може да е къща и хич не е надалеч. Що ми къща? Може да има и луна и сенце! Бау, и някой тлескалка. Мяу! И паничка толкова млекце. Ами да, нека станем и отидем там, защото тук е собствено удобно за спане. Ами да, все пак сме артисти, имаме нужда от малко удобства. Хайде, Петров, стига си висял там горе. Слизай да тръгваме. Мисля, че беше натам. Отаране, нищо не се вижда. Ти нали виждаш на тъмно? Естествено. Ами тогава ти тръгни пръв и ние след тебе. Хайде! Ало, здраве! На здраве! Юнаци ли сме? Юнаци сме! Юнаци сме я! И никой не може да се не посмее с нас. Така си е! А малко по-скромно може ли? Юнаци били, смелчаци били, мудни, страхливи баби сте ви. Ето това сте. Ама какво? Докато се натуткате тази вечер, цялата група търговци се изпокриха в гората. Добре, не че бях аз да хвана онзи злата за врата, че иначе щяхме да се останем с празни ръце. Че тези, които хванахме, малко ли парички ни подариха? Ами, подарили дрипливци. Хич не бяха дрипливци, ако искаш да знаеш. Толкова пари на клуб до вчера и на сън не си виждала. А как жалко само ни гледаха днес, бедните търговци, докато им отмъквахме паричките. Особено на дебелия. Стисна кисията на халника по стакани и се перчи насрещане. Абе, давай паричките ти казвам, или ти отрязвам главата като нищо. Направо го омагьосах. Мале, беше си изкочил гълкият, като че ми го пекат. Еми, че как? Неговата кисия беше най-пълна. Другите не бяха празни. Доста парички събрахме, де. Абе, я ми дай чашата. А колко можеш още да съберем? Ама онзи дебеля, като ме подгони, трябваше да го празна с един десен прах. Опитал се да се изправи. За десет хванехнах един пръперкът. И направо забравя откъде съм дошла. Хайде, хвали малко, че ако не бях аз да го спъна, щеше да видиш един прав десет и пъпърка. Я вие двете не се правете на толкова интересни, че аз му взех парите. Ето си това.
крещеше: "Тръжте, крадеца!" Абе, каквото и да приказва Страшилда, хубава работа свършихме. Тъй добре ги подредихме, та цял живот с добро ще ни помнят. А сега на здраве! Шефе, давай да делим паричките. И какво ще ги правите точно сега? За какво са ви пари? Не ги искам после, сега си ги искам. И аз сега си ги искам. И ти ли сега си ги искаш пияници? Какво ще ги правиш точно сега? Ще им се радвам. Да, искаме да им се радваме. Аз много обичам да се радвам на парички. Опак! Въди турбата, шефе. Хайде, шефе, не я крив. Турбата, шефе, турбата! Добре, ще делим. Една жълтица за тебе, една за тебе и две за мене. Една жълтица за тебе, една за тебе и две за мене. Чакай. Нищо не разбирам. И на мен не ми е ясно! Как те? Една жълтица за мене, а пък две жълтици за тебе. Как ли? Ясно като бял ден. Шефа ни подалка. Да, подалкаш ни, шефе! Защо една за мен и две за тебе? Защо ли? Много просто. Защото съм главатаря на бандата. Защото съм най-смелия измежду вас. Защото вие сте най-големите тапанари, които някога съм срещал и... защото много обичам да имам повече жълтици. Че ние не обичаме ли жълтиците, а? Обичаме ли още как? Давай да делим отново. Не става, вече съм започнал. Започнал, не ни интересува. Ще делим отново. Няма! Да, сама ще си взема своето. Опа! А тази златна гривна на ръката ти откъде се взе? Ами моя си е. От доста време си я имам. От доста време, от снощи. Не е от снощи. А защо не съм я виждал до сега? И не сме виждали до сега. Аз се чудя, за каква златна гривна ревеше онзи златар? А то, значи ти си я взела. Да, не беше. И ние толкова я търсихме тази златна гривна, но не я намерихме. Давай я тук и ние ще делим. Не си я давам. Моя си. Давай гривна да ти казвам. Ще даде. Няма къде да ходи. Не я давам. Мамо! Я веднага оставете детето, че като взема една дебела сумба и само на разбойница ще им стане. И това би било мъже, кавалери. Казал го веднъж и пак ще го повторя. Мудни, страхливи баби сте ви. Да, нали, дъщеря ми утре ще се зажени. Детето от сестра нужда няма ли?
Може някой от вас да стане мъж? Може това да си ти, шефе? Аз искам! Вие пък нали се слагате с ополанковци такива? Естествено, че госпожицата ще избере най-достойния измежду нас. Колкото до гривната, тя е ваша скъпа госпожице. Ах, колко сте щедър, господин шефе. Мога ли да ви поканя на един танц? Тази вечер всички танци са ваши. Госпожицата. Еми да, не може цял вечер сам шефа да танцува с нея. Че да не би гривната да е само негова. Айде стига сте клюкарствали, ами ставайте да потанцуваме и ние. Да ви видя, що за танцори сте. Хайде, нещо по-буйно. Музика! Ние разборници сме страшни, дръпте цялата гора, щото гробищата брашни, поемим се през нощта. Щото гробищата брашни, поемим се през нощта. Да не имам занаята, когато няма да умрем. Състояха в ръката, трудиме се нощите. Състояха в ръката, трудиме се нощите.
Хотелане, вече нищо не се вижда. Я скочи гърба на Морджо, пък да гледаш каква е обстановката. Никакъв проблем. Какво виждаш? Айде, стига си мъркала, тази е по-бързо, че като гледам на Морджо, хич не мога да... Какво видях, Котаране? Какво видях ли? Трапеза с хубаво ядене и пиене. Около нея са насядали шайка разбойници. Играят карти и от време на време хапат някаква вкусна мръвка. Ето ти работа за нас. Ох, да бяхме и ние вътре. Ами да, ама не сме. Леко ще седим така, да бяхме останали като това дърво. Трябва да направим нещо. Какво? Какво предлагаш? Ами... нищо не мога да измисля. Мисля, че се сетих. Ще ги оплашим. Ще ги плашим ли? И как точно ще стане това? Тези страшни разбойници... По-скоро мен вече ме е страх. Аз такова... Страшни разбойници. Атакуваме ги от всички страни с гръб и трябва да съм ги готово. Колко съм си имал работа с такива като тях. Гледаш го страшно да вид. Но само един път като му джавка и няма да видиш кога избяга от правите ръце. Ами да, планът е добър. Нека опитаме. Само кажи, кой какво да прави? Лесна работа. Котаране, ти ще атакуваш къщата отзад. Ти, Петро, ще подвъркнеш на покрива. Звездоби, въздушна атака. Марко, ти ще наблюдаваш от прозореца. А аз ще държа под око вратата. Разбрано? Всичко е ясно. Да не се бавим повече. Тук вижте изилако момче не оставят нищо за ядене. В такъв случай всички по местата, аз ще дам сигнал за атака. Атака! Браво! Справихме се чудесно! Какво? Ти съмняваше ли се? Не бях сигурен, че ще успеем. Добър урок им дадохме те. Дори много добър. Жалко, че се не бяха тук моите кокошчици да видят какъв юнак съм бил. И дружина се довода, и спестила десет года, що са някакви разбойници за нас. Ето вече победихме, верят и си ги предихме, че изчезнаха десети минути час. Не ме интересуват никакви жълтици мене. Направо умирам от глад. Охо, как добре са се погрижили нашите приятели! Че вкусно бутче. Направо се топи в устата. А каква прясна погача! И красничките си ги бива. Опитай ги само. Марко, подай ми онази бъклица е там. Да видя какво има вътре в нея. Аз вече
проверим. Православно випце! На здраве! На здраве! Както добре си похапнахме, остава сега да пролегнем и хубаво да се наспим. Всички ли сме тук? Тук сме, шефе! Така и не разбрах. Какво беше той? Чудо не виждам. Хаде, като се разумял назими ти къща, рекох си край. Погреби ми падна на главата. А какви пламъци изригнаха, леле. Направо си глътнах езика. Че какъв ти език? Половин път глътнах, без да го сдъвча. А ти, птичката ми, защо плачеш? Пуската ми, най-новата. Виж само как ме задръмнала с тази нещо. Вече нищо не става от нея. Спокойно, нова ще ти откраднем. Важното е, че си измъкнахме живи и здрави. Че сме живи сме, но така ужасно ме боли гърба, все едно, че цял ден съм копал. Че ти лопата хваща ли си? Такава е приказката. Каквото и да си приказваме, късмети сладихме. Що ми този път отървахме кожите? Така си. Ама чак какъв страх, до сега не съм брал. Леле, какъв страх! Няма нищо по-ужасно от страха. С дълги ногти, с остри зъби, кръвно смирати тъга. Нито пушки, нито саби не помагат, що веднъж си препънеш в страха си, ти си набобина мъж. Страх, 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 тук са в петите. Страх, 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 чака скръпва ти косите си без страх. О, страх, чуй подрайва ти зъбите. Тя не е грях, той си вързо на петите. Страх, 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 тук са в петите. Страх, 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 чака скръпва ти косите си без страх. О, страх, чуй подрайва ти зъбите. Тя не е грях, той си вързо на петите. Няма нищо по-ужасно от страха. С дълги ногти, с остри зъби, в миг завърта ти кръвта. Идват птици, но всичко на света. Ти веднага ще залечеш, но подгоните страха. Страх, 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 тук са в петите. Страх, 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 чака скръпва ти косите си без страх. О, страх, чуй подряхва ти зъбите. Тя не е грях, той си бързо на петите. Страх, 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 тук са в петите. Страх, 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 чака скръпва ти косите си без страх. О, страх, чуй подряхва ти зъбите. Тя не е грях, той си бързо на петите. Каквото и да е било вътре, сигурно вече си отишло. Не знам, шефе. Може да е така, както ти го казваш, но може това страшно нещо още да е вътре. Че то май не беше едно. Ала бала, може и виното да е виновно. Попрекалихме с вълшебната въглица. Вижте, няма смисъл просто да
да стоим и да си приказваме. Нека влезем и да видим какво е положението вътре. Че ще влезем. Но... да ви видя сега. Нали се правите на големите юнаци, а? Кой ще влезе? Добре. Който се престраши да влезе, вълшебната бъкица, в която виното никога не свършва, ще е за него. И без това не остана време да се поделим. Мен вълшебни бъклици не ме интересуват. Вас, страхопъзнавци, не ви се ослажда червеното винце, така ли? Ослажда ви се и още как, ама чакате някой друг да влезе и да я вземе вместо вас. Хайде, глупара, влез да провериш. Аз ти. Ама, това, че глупара ми е метода да видя, значи, че съм глупав. Ами, влез ти и бъкицата ще е само твоя. Нали се печи, ще си най-умният, най-силният, най-безстрашният. Да видим. Тъй, тя и баба може така. Една жълтица за тебе, две жълтици за мене. Що ме тъй, на тебе се пада да влезеш, шефе. Така е, шефе! Добре, ще вляза. Ама, вие там, като делни с маслини ли ще ви стоите? Явно обиколете къщата, че се наложи да ми си претечете на помощ, да сте в по-изгодна позиция. Добре, шефе, ти само влез! Такова ужасно нападение, нито сте виждали, нито сте чували. Аз го преживях. Разкажи, шефе! Так му рекох да отворя вратата. Една вещица като зафучана среща ми, че като започна да ме дере с острите си ногти, че като започна да ме скубе, мале... Тръгнах обратно към вратата, а там човек с нож в ръката. Хана там, как не ми отсече кръга, не знам. А някакъв сълдем през цялото време от печката крещеше: дръжниха и тука! Докато успея да оцеля вратата, един черен великан така ме младна изпроводях с бейсболната си бухалка, че още се чудя как не предадат Бог дух на момента. Чудно се не види! Леле, на какво нещо попаднахме и без да се бавим повече, ами да се махаме от тук, докато все още сме живи.
И на мен ми харесва тук. Разбира се, от време на време може да оскачаме до града за малко разнообразие, пък и да си купуваме нещо по-така. Да, разбира се, че може. Хи-хи, жълтиците, които оставиха разбойниците, ще свършат чудесна работа. Само за едно ми е мъчно. Така бях свикнал с мисълта, че ще ставам прочут музикант, а то нещо пак се случи. Защо? Какво пречи да си направим оркестър тук, в гората? Ами да. Наистина ли? Да, да видим. Но ние нямаме ни един музикален инструмент. Вярно. Ами сега? Нищо, ще си купим. Но до тогава ще опитаме просто така.
за всеки артист е да има толкова зрители в залата. Благодаря ви. Благодаря от името на целия екип, който видях не е малко. Благодаря на Община Русе, която финансира този проект. Благодаря на Летисия, на Първолета за прекрасните костюми, на Георги Симеонов за прекрасната режисура, на Весела за прекрасните танци, на всички, които участваха на Митко и неговите 1000 микрофона, които бяха включени, но нямаше никаква микрофония. На Даринка Димитрова, на Георги, на Соня, и на кого ли не още, сигурно ще забравя. Благодаря. На Общински съвет за красивата кошница, на Лайен клуб Вдъхновение за красивата кошница, на кмета, разбира се, за красивата кошница господин Пенчо Милков. И ние смятаме, че ще имаме още спектакли, предполагам, защото интересът е огромен. Така че и аз благодаря толкова талант, толкова отговорност, толкова работоспособност и изключително съм впечатлен. Това са вашите деца. Те мечтаят. Ние сме длъжни да им дадем да мечтаят. Благодаря ви.